Първите две седмици имало много голям интерес, като на доброволците от БЧК им направило впечатление, че хората били дисциплинирани, носили маски и спазвали дистанция. Очакваме и другата седмица да има така достатъчен интерес, за да могат хората да си ги получават. До този момент около 1500 души при общ бой правоимащи за град Русе 2200 са минали. Това означава, че остават около 700 души, така че призовавам всеки да може да дойде да си получи своята хранителна помощ. За сега процента на раздаваемост за цялата Русенска област е между 65-70%, така че има интерес и в крайна сметка това е, нали, полага се на хората и нека да си потърсят помощта, тъй като това ще им улекотви малко техния бюджет. Правоимащите могат да си получат хранителните продукти в пункта на БЧК в бившия хлебозавод всеки работен ден от 10 до 14 часа. Най-голямата група всъщност са хората, които са получавали енергийна помощ за отоплителен сезон 2018-2019, т.е. трябва да са получили зимата своята помощ, за да бъдат в тези списъци. Така че всяко едно лице, което е получило, моля да дойде да си го получи. Другата голяма група са майките на деца, получили еднократна помощ за първокласници, чието деца в момента са втори клас. Тоест, те са я получили 2019-2020 година. За трудно подвижните лица, които могат, абсолютно имат правото да упълномощят свой роднина, близък, съсед, за да може да получи тяхната хранителна помощ и да не се разхождат излишно. От над 8100 правоимащи в областта, до сега хранителната помощ са получили около 5500 души.